Здравейте, аз се казвам Атанас и днес ще ви покажа как можете да си направите WordPress вебсайт без каквато и да било чужда помощ. За да направите WordPress вебсайт през 2024 година не е необходимо да притежавате специфични технически умения. Всъщност ще се изненадате да видите колко лесно и бързо можете съвсем сами да си направите WordPress вебсайт. Единственото нещо, което трябва да направите, е да изгледате това видео до края. И така, нека да започваме. За да направим WordPress вебсайт, преди всичко е необходимо да направим планиране. И първата стъпка, разбира се, е да планираме какъв искаме да бъде нашия WordPress вебсайт. Това означава да решим за какво е нашия сайт. Дали искаме блог, дали искаме блог за готварски услуги, блог за пътешествия. Може би искаме портфолио, вебсайт, тип визитка или онлайн магазин. След като установим какви са нашите цели, преминаваме към следващите стъпки. И не се притеснявайте, ако някои от тия стъпки за сега не са ви ясни. По време на обучението всичко ще ви се изясни. Следващата стъпка е регистрация на домейн и избиране на хостинг партньор. Домейн означава името, което се достъпва в URL таба на браузъра. Както виждате, нашата дигитална агенция се казва Nasio Teams и домейна е nasioteams.com. Вашия домейн трябва да бъде уникален. Това е единственото изискване и да съответства на вашия бранд. След като изберем име на домейн, на нас също ни е необходимо място в интернет, където да се помещават файловете на нашия сайт. Или хостинг. И в тази стъпка, регистриране на домейн, фирмите обикновено ще искат между 100 и 500 лева само за да ви регистрират домейн. Но, тъй като ние ще го направим съвсем сами, регистрация на типичен .com домейн или .eu или .bg домейн е от порядъка на от 10 до 30 лева. За целта на нашия експеримент ще опитаме възможно най-бюджетния вариант да създадем WordPress вебсайт. И можем да регистрираме .eu домен, например, за около 10 лева. За хостинг партньор ви препоръчвам да използваме JumpBG, които са мой партньор и работя с тях от доста време. Бих казал, че са много надежден партньор и освен това услугите им са на много изключително добро съотношение между цена и качество. Също така мога да ви предложа 25% отстъпка, ако решите да ползвате услугите на JumpBG. С специален промокод, който ще оставя като коментар под видеото. С този промокод, който е 25%, можете да регистрирате хостинг в JumpBG за около 60 лева за цялата година. Свързването на хостинг и домейн, това също би струвало доста, ако се направи от дигитална агенция, но ще покажа след малко колко лесно може да се направи в JumpBG.
А също така, ако директно закупите хостинг и домейн, това най-вероятно ще се случи автоматично. Така че тази стъпка също ще бъде изпълнена след като изберем JumpBG за хостинг. И стигаме до стъпка 5. Ще видим, че с услугите на JumpBG е изключително лесно и бързо. За по-малко от минута ще инсталираме и WordPress. И това също е безплатно, тъй като WordPress е безплатен софтуер. След това ще инсталираме тема. Това също е, можем да използваме безплатна тема. И това също ще се случи съвсем безплатно. Следващата стъпка – настройване на уебсайт. Добавяме страници, пожелание, лого, снимки, тъй като ще го правим сами и аз ще ви покажа как. Това също ще ви бъде безплатно. След това е необходима известна конфигурация на сайта, добавяне на инструменти като контактна форма, Google карта, разширения за WordPress, които също ще използваме безплатни и много добри разширения. И това също ще бъде безплатно. И добавянето на съдържание, което отново ще направим сами, също ще бъде безплатно. И така, както виждаме, между 60 и 70 лева за цяла година с тази сума ние ще можем да си направим абсолютно работещ уебсайт, което мисля, че е една страхотна оферта. Особено имайки предвид това, което ще имаме накрая. Така че определено си струва. И нека сега да започнем с конкретните стъпки. Да кажем, че планирането вече сме го намислили, имаме идея какъв сайт ще направим и пристъпваме към стъпка 2 – регистрация на домейн. За целта посещаваме сайта на JumpBG. Избираме хостинг. И за целите на това обучение ще използваме най-икономичния вариант – споделен хостинг. Има различни пакети спрямо това какво на вас ви трябва, но ние ще изберем най-евтиния вариант – Hosting One и избираме поръчай. След което JumpBG ни питат какъв ще бъде нашия домейн. Тук е времето и мястото да изберем домейна. И, както казахме, той трябва да е уникален и ще се случи проверка след като напишем името. Нека да го наречем страхотен сайт.com. Страхотен сайт.com е свободен за регистрация и ще ни струва 27 лева за цяла година, което е много добро предложение. Но към момента виждаме, че можем да регистрираме и по-евтин домейн .eu, което ще ни струва 8 лева и 78 стотинки. И за целите на това обучение ще изберем най-бюджетния вариант. И
Натискаме продължи. Тук имаме доста различни опции, като избор на локация. Това е от значение, ако смятате, че вашите посетители ще бъдат от чужбина, от Западна Европа. Може би е по-добре изберете Германия. Ако обаче смятате, че повечето ви посетители ще бъдат от България, тогава най-добре изберете България. Допълнително дисково пространство. 5 гигабайта, които JumpBG ни предлагат, са повече от достатъчни за стартов вебсайт, така че за сега това не е необходимо. Персонален IP адрес също на този етап не е необходим, както и dev пакет, така че натискаме продължи. И съответно JumpBG предлагат и поддръжка на вашия WordPress вебсайт като абонамент. Като на нас това в момента не ни е необходимо, затова натискаме продължи. Продължи. И така сумата достигна 85 лева, което означава, че ще имаме работещ вебсайт, който можем да кастомизираме за една много добра цена, но можем да използваме и промокод NASIO25. Натискаме проверка на валидността на промокода и, както виждаме, цената намаля до 66 лева, което е наистина топ предложение в бранша. И след като се уверим, че сме попълнили вярно данните, създадем акаунт, преминаваме към плащане. И така, стъпка 2 и 3 ще бъдат изпълнени. Тъй като аз вече имам акаунт и домейн, ще се видим след малко. И така, ако сте последвали стъпките до този момент, вече би трябвало да имате хостинг и домейн и да пристъпим към следващата стъпка, именно свързване на хостинг и домейн. Ако ползвате услугите на JumpBG и едновременно с хостинга сте закупили и домейн, най-вероятно свързването на хостинг и домейн се е случило автоматично. Но ако сте както в моя случай използвате домейн от друг източник, тогава е необходимо да свържете домейна с хостинга. И това става много лесно. А за целта в клиентската зона на JumpBG отивате в файлов менеджер, след което натискате CP горе вляво. Domains и добавяте домейна. В моя случай той е страхотен сайт .buzz от бутона Create a New Domain. И натискате Submit. И така вече домейнът е добавен към хостинга и това, което трябва да се направи в случая е да се провери дали домейнът работи. Но за целта ви препоръчвам да изчакате половин час, тъй като
свързването на домейна и хостинга обикновено отнема около половин час, за да може регистратора на хостинга на домейна, да се свърже с хостинга. И така, след като е минал половин час, може да проверим дали имаме връзка между домейна и хостинга. И това, което виждаме е, че домейнът зарежда, но е изписана информация, че ресурса не е намерен на този сървър. И това няма нищо притеснително, тъй като ако проверим в нашия хостинг, като отидем в cPanel, File Manager и влезем в папката на нашия сайт, ще видим, че тя е празна. И това е защото все още не сме инсталирали нищо, нямаме WordPress. И така, следващата стъпка е инсталирането на WordPress. И ако ползвате хостинг като JumpEG, това нещо се случва изключително лесно и бързо, за по-малко от минута. Това, което трябва да направите е от клиентската зона отново да отидете в файловия менеджер, да натиснете CP горе вляво и ще използваме инструмент, наречен Softaculous. Натискаме тук вляво, Install и сега ще инсталираме страхотен сайт.buzz. За име на сайт, за целите на това обучение ще направим сайт за фитнес. И нека той да се казва Фитнес център Здраве. Трябва да изберем юзернейм и парола. И е много важно да изберете защитена парола, а не само пас, тъй като риска да бъдете хакнат е много голям. Затова добавете сигурна парола. И я запазете някъде на сигурно място. След като се уверите, че сте въвели правилните данни, може да пристъпите към инсталация на сайта. Както виждате с JumpEG, това не отне никакво време. И сега, когато посетим вебсайта, ще видим, че WordPress е вече инсталиран. И ние можем лесно и бързо да редактираме съдържанието. И така стигаме до стъпка 6, инсталиране на тема. Като аз силно ви препоръчвам да използвате темата Prespa. Prespa е тема изработена от нашата дигитална агенция Nasio Teams. Изключително бърза, интуитивна и лесна за ползване. И най-важното е, че можете много лесно да я редактирате, така че да създадете всеки един вид сайт, който ви е необходим. В дългогодишния ми опит като разработчик съм се убедил, че 90% от клиентите имат нужда от сходни неща. Например, да вземем нашата агенция Nasio Teams.
Виждаме, че горе вляво имаме лого, имаме заглавие, подзаглавие, в дясно имаме меню, имаме различни секции, чрез които представяме услугите си, бутони за действие, още линкове, социални медии и футър. И това нещо се повтаря много пъти, тъй като по-голямата част от сайтовете имат нужда от точно това. Също така клиентски ревюта. Затова и нашата тема е изградена като взима предвид този факт. И можете да разгледате различните темплейти, които тази тема предоставя. Абсолютно лесно можете да ги инсталирате без каквито и да е технически умения. Не се изискват такива. Ето, например, демото за онлайн магазин. Всички тези дема можете да инсталирате изключително лесно, само с 2-3 клика, ако използвате Prespa темата. Prespa е безплатна тема, но има и допълнителни функционалности, които се намират в платената версия. Но за целите на това обучение ще използваме безплатната тема и само след малко ще видите колко лесно ще можете да създадете сайт, какъвто ви е необходим. И така, как да създадем Prespa? За целта трябва да се логнем да инсталираме Prespa. За целта трябва да се логнем в контролния панел. И така, вече сме в системата за управление на съдържание. Отиваме на Appearance Themes, Add New Theme и инсталираме темата Prespa. Разбира се, може да ползвате и друга тема, но за да вземете максимум от това обучение, силно ви препоръчвам да използвате Prespa. И ще видите колко лесно и бързо ще може да създадете вашия уебсайт и да го редактирате така, че да отговаря на вашия бизнес. Натискаме Activate, след което Theme Options тук горе или Appearance Customize. И това ще ни позволи да заредим стартовото съдържание на Prespa. Както виждате, само с няколко клика вече имаме напълно работещ уебсайт. Разбира се, съдържанието трябва да бъде променено, но вече имаме доста секции и това, което 90% от бизнесите се нуждаят, а именно меню, секции, бутони, снимков материал, футър и социални икони. Натискаме Publish, след което Visit Site и това вече може да бъде видяно от нашите посетители, като разбира се,
Този черен панел най-отгоре е само за логнати администратори. Тоест, ако сега се разлогнем, това нещо ще изчезне. И всичко това е супер, но очевидно това не е сайт за фитнес, каквато е темата на нашето обучение. И следващата стъпка ще бъде точно това, как да настроим сайта си, така че той да отговаря на нашите очаквания. И ще видите, че с Preспа това става изключително лесно. Натискаме Edit Page, горе в ляво. И виждаме, че това е контролния панел, откъдето можем да редактираме нашия сайт. Първото, което ще променим, разбира се, е заглавието. Нека да бъде фитнес център здраве или каквото, разбира се, на вас ви харесва и отговаря на вашите очаквания. Тук нека да напишем най-сигурният и здравословен начин да влезете във форма. Разбира се, тези бутони също трябва да бъдат променени. Например, намерете ни. И по-нататък ще сложим и карта. За сега това е добре. И примерно да се запишеш за членска карта или нещо от този тип. Станеш част от тима. Но запиши се. Или запишете се, тъй като първият бутон е в множествено число. Тази снимка не отговаря на сайт за фитнес, затова ще я изтрием. Но преди да продължим с кастомизациите, нека все пак ви обясня набързо от какво се състои страницата в WordPress. Най-вероятно на вас няма да ви се налага да влизате в тези подробности, но е хубаво да имате обща култура по въпроса. Всички тези елементи в WordPress се наричат блокове и най-лесният начин да ги достъпите, разбира се, като кликнете върху тях, но за да имате един хубав, така наречен птичи поглед върху тях, може да натиснете Document Overview и този Document Overview ще ви предостави поглед от високо на всички блокове. Например, тук имаме параграф, имаме снимка, имаме колона, имаме друга колона, имаме колони и група. Всичко това е предефинирано в Преспа. Вие не трябва да изграждате това нещо от нулата, но е добре да разбирате как това работи. И ако искате да промените нещо или примерно да изтриете колона, просто я маркирате и натискате Delete. Но нека да се върнем тук върху header секцията и нека да махнем тази снимка и на нейно място ще сложим като background, като аз предварително съм подготвил снимки, които можем да използваме и ще ги кача в видеото.
И за хедера, например, може да използваме тази снимка. Като относно снимките ви препоръчвам горещо да използвате безплатни снимки, за да си нямате неприятности с лицензии и права. Като аз лично ви препоръчвам, например, сайта Unsplash, който има хиляди снимки. Това е правилният сайт. Или, примерно, Pixabay. Ето pixabay.com. Всички тези снимки може да използвате напълно безплатно. И нека сега снимките, които съм ви подготвил, да пробваме по най-лесния начин да drag and дропнем тази снимка в хедър секцията. И както виждате, това сработи. Но бекграунда е твърде светъл. Това обаче за щастие можем много лесно да го променим. Като маркираме блока и ви препоръчвам да използвате Overview-то за целта. След това в десния ъгъл избирате стилове, Overlay и избираме по-тъмен Overlay. Съответно текста трябва да бъде бял в този случай. Това изглежда доста по-добре. Тази секция най-вероятно няма да ни е необходима, така че можем да я премахнем. Delete. И ако решим, че в някакъв момент ни трябва, можем да извикаме отново от паттерни плюс бутона Patterns. Паттерните са предефиниран списък от блокове, които темата Prespa ви предоставя. И както виждате, ето, можем да я извикаме в случай, че размислим във всеки един момент. Сега нека да продължим с следващата секция, която обаче може да ни свърши добра работа. Отново ще използваме Document Overview-то. И тук ще променим заглавието. Като можем да опишем стъпките, които да бъдат извървяни, за да влезе нашия клиент във форма. Например, намерете правилната програма за вас. И разбира се, тези снимки трябва да ги променим. Replace. Upload. И слагаме по-подходяща за нашите цели снимка. Същото нещо ще го направим и за другите секции. Виждате колко лесно, просто натискаме Upload и аплоудваме снимката, която предварително сме изтеглили
и компресирали също така. Тук е важно да отбележа, че снимките трябва да бъдат компресирани и не е желателно да надвишават 200 килобайта, тъй като снимки с много голям размер ще забавят скоростта на вашия вебсайт, а и удовлетвореността на потребителите ви. За да компресирате снимки, може да използвате вебсайт като squash.app, който е разработен с софтуер на Google и просто uploadвате снимката и я компресирате. С тези снимки аз вече съм ги компресирал, така че нямаме проблем. Следващата секция, която предлагам да редактираме, е услуги. И може да го направим малко по-интересно. Начини да влезете във форма. Отново ще сменим снимките, като просто ще повторим също упражнение преди малко. Просто ги аплодваме и това е. Може да сложим и някаква снимка, например, за нещо по-леко, примерно танци или аеробика, например. И ако забелязвате, че губите твърде много време на дадена секция, ви препоръчвам да продължите напред, тъй като една голяма част от хората правят тази грешка, прекарват твърде много време върху, примерно, хедъра, а другите секции така и не биват създадени. В случая ние сме успели да постигнем много повече, ние вече сме създали всички секции и сега просто трябва да направим така, че сайта ни да изглежда като сайт за фитнес. Така че този текст за сега няма да губим време да го променяме. Важното е, че имаме скелета, който после можем лесно да надградим. Тези секции за сега ще ги оставя. Тук може да напишем свържете се. И тук по погрешка изтрих единия параграф, но това не е проблем. Ще направим heading. Тъкмо ще видите как се прави. Align Center. И тук ще напишем свържете се. Можем да го повдигнем горе. Можем и да променим фонт сайза. Например, Extra Large. Може да зададем и Custom Size под формата на пиксели. И разбира се, снимката можем просто да я drag and дропнем, когато е cover block. Например, тази снимка. Можем и да увеличим овърлея. Тази секция можем да кръстим новини. И нещо по-интересно, примерно медиите за нас организирате невероятни
събития. Нека да сменим и тази снимка. И ето, че малко по малко вече имаме сайт, който прилича на сайт за фитнес и всъщност изглежда много добре. Преди да се сейвна, искам да ви покажа, че ако решим, можем да добавим и секции, които липсват в началната страница, отново чрез синия бутон и патърните. Преспа. В платената версия на Преспа има дори още патърни, но в случая можем да използваме, например, този патърн, много ми харесва. И това можем да го кръстим защо да изберете нас. И съответно можем отново по същия начин да качим снимки. Можем да сменим и цвета на тези бутони, ако преценим. Няма абсолютно никакъв проблем. Може да бъде червен, например. Можем да бъдат outline вместо fill. Разбира се, тогава трябва да сменим и цветовете на другите бутони. Но както виждате, това става изключително лесно. Тук също. Нека да ги сменим. И не се притеснявайте, ако още не сте сигурни дали и какъв да бъде текста на тези бутони. Винаги можете отново да си добавите патърна от тук, но няма да имате тези снимки, така че не бързайте да ги триете, а пък може и да ги създадете от плюс бутона и buttons. Дори да ги изтриете, можете отново да ги създадете. Нека да сменим и този бутон. И нека да видим сега Update. Как ще изглежда тази страница за нашите посетители. И както виждаме вече изглежда доста повече като сайт за фитнес. И успяхме да направим това, което 90% от хората се затрудняват и не стигат до тук, а именно имаме сайт на WordPress с всички необходими секции, за да върши той необходимата работа. Разбира се, има още работа по съдържанието, но скелета вече е изграден. И сайта функционира и работи добре.
Това, което ще ви покажа сега е как да направите и лого, и то отново безплатно. Това е опционален елемент, но силно препоръчителен. И за целта ще използвам инструмент, наречен logomaker.com. logomaker.com, Start My Design, Blank Canvas и ще видите, че с този инструмент, без да сте дизайнер, можете да направите някакво базово, основно лого, което да ви върши работа на първо време. Ако искате нещо по-професионално, разбира се, тогава препоръчвам да наемете фриленсър, който ще ви направи лого, което да отговаря на високите стандарти на вашия бизнес. Но за целите на това обучение, тъй като се стремим към най-икономичния вариант, ще се опитаме да направим лого сами. Натискаме Search over 3 million Graphics и Fitness Center. На мен лично ми харесва това. Тази графика. Можете да добавите и текст. Разбира се, този цвят би трябвало да е по-тъмната гама и нещо такова. Но за целите на нашето обучение само снимката, картинката ще е достатъчна. Затова натискаме Save. Download. И тук ще въведа имейла си и ще получа изображението, след което ще го изтегля и ще се видим след малко, като ще ви покажа как да го качим на нашия сайт. И така, след като изтеглите логото, остава да го аплоднем на нашия сайт. За целта натискаме Customize, Site Identity, Select Logo и аплодваме логото, което току-що създадохме. Skip Cropping и ето го. Publish. Нещата изглеждат добре. И достигаме следващата стъпка, а именно инсталирането на разширения или така наречените плагини. Като ще ви покажа как да добавим контактна форма на нашия сайт. Представете си, че WordPress е операционна система като Windows, на която няма абсолютно никакви програми. И за да добавим програма, като например програма за обработка на видео, ние трябва да я инсталираме. По същия начин WordPress по дефолт няма инсталирани разширения и ние трябва да ги инсталираме. За щастие обаче това става много лесно и съществуват много безплатни разширения за контактни форми.
Ние ще използваме най-популярния плагин за контактна форма. Plugins, Add New Plugin, Contact Form 7. Макар да не минава за най-лесния и интуитивен плагин, Contact Form 7 е изключително добър плагин, по мое мнение, защото може да направите абсолютно всичко с него, няма никакви ограничения, а и всъщност не е толкова труден за ползване, дори напротив ще видите колко лесно ще създадем базова контактна форма с него. След като натиснете Install and Activate, следващото нещо, което ще направим е да създадем в WordPress страница, на която да поместим нашата контактна форма. Разбира се, можем да го направим и на началната страница, но идеята е да линкнем, както виждате, този бутон, както и този, към момента не са линкнати, защото такава страница не е създадена. Най-лесният начин да създадем страница в WordPress е от New Page. Също така можем от Dashboard, Pages, Add New Page за контакти. Като нека URL да бъде контакт. За по-лесно и след малко ще видите защо го правим по този начин. За разлика от началната страница, която Преспа създаде за вас, с цел ваше улеснение, тази страница няма абсолютно никакви блокове. И ние трябва да ги добавим. За щастие обаче този плагин, Contact Form 7, идва с блок, който можем да използваме, така че единствено трябва да го добавим и да натиснем Publish. И ето страницата е създадена и имаме базова контактна форма. За да променим текста тук, просто трябва да отидем в Dashboard, Contact Forms и да редактираме контактната форма. Когато обаче сме на началната страница, ще забележим, че тези бутони все още не са линкнати. За щастие обаче, с Преспа е много лесно да линкнем този бутон. Просто отиваме в кастомайзера на темата, Header Options, Site Header и Button Text. Пишем за контакти. А за линк копираме URL адреса на тази страница. Или пък, както аз го смених, просто можем да напишем контакт. След това натискаме Publish. И сега ще видим, че този бутон вече работи. Но все още този бутон не е линкнат. А за да линкне този бутон, трябва да редактираме страницата, както ви показах преди малко. От Edit Page. Маркираме бутона. Натискаме Link. И повтаряме процедурата. Добавяме линк към страницата, който дори тук ни излезе автоматично. И натискаме Update. View Page. След което натискаме бутона. И вече контактната форма е линкната на нашия сайт.
Друго нещо, което искам да ви покажа е как можем по най-лесния начин да добавим карта с адреса на нашия бизнес. За целта не е необходимо да инсталираме плагин. Можем да използваме услугата на Google maps.google.com. Това е най-лесният начин. Има и плагини, с които можете да инсталирате такава карта, но наистина не е необходимо. Ето, може да използваме адреса на парка на НДК. Примерно. Натискаме Share, Embed a Map и копираме HTML кода, който Google предоставят за нас. След което на контактната страница натискаме Edit Page или другия вариант от Pages, All Pages за контакти. И под контактната форма добавяме. Отново трябва да добавим блок. Този път ще използваме блока Custom HTML. И ще добавим този код, но няма нужда да го редактираме и най-вероятно повече дори няма да ви се налага да го виждате. Натискаме Update и забравяме за този код, а за сметка на това имаме картата с адреса на нашия бизнес. И по този начин можем да надградим нашия сайт и точно за това WordPress е най-доброто решение, защото няма ограничения в това, което можете да направите. За разлика от много други платформи, където всяко нещо, което добавяте, ви струва допълнително. И последно това, което искам да ви покажа е как да направим бекъп на нашия сайт. Разбира се, бекъпите са нещо много важно, защото в случай, че нещо се обърка, можем да разчитаме на тях. За целта, както може би се досещате, отново ще инсталираме плагин от дашборда, Plugins, Add New и ще намерим плагина, наречен Дупликатор. Това е изключително популярен плагин с над 1 милион активни инсталации и има и безплатна и платена версия. За целта на нашето обучение безплатната версия ще ни свърши отлична работа. Натискаме Install, след това Activate. И просто трябва да последваме стъпките, които плагина ще ни посочи. Натискаме Create Your First Package. И това ще създаде бекъп на нашия сайт. Тук може да изберем име на нашия бекъп. Ще го оставим така за сега. След това натискаме Next. Дупликатор ще сканира нашия сайт и ще ни съобщи, ако има някакъв проблем. Изглежда, че всичко е наред и можем да пристъпим към създаването на бекъп. Натискаме бутона Build долу вдясно. И това ще отнеме няколко секунди, в които дупликатор ще направи бекъп на целия ни сайт и ще генерира два файла, единия zip и другия ще бъде инсталер, чрез който, ако нещо се обърка, да можем напълно лесно и безболезнено да възстановим сайта си. Имаме опцията да изтеглим тези файлове, но дори да не ги изтеглим,
Те са на нашия сървър, в случая при JumpBG. И ако натиснем на Packages, виждаме, че бекъпът е създаден и има цялата информация за него. И най-важното е, че при необходимост може да бъде използван и сайтът да бъде възстановен точно както е трябвало да работи. И това беше всичко от мен. Благодаря много за вниманието. Надявам се, че това обучение ви беше полезно. Пожелавам ви успех. Чао!